Остана да направим диаграмата към таблица 1. В условието на задачата е дадено да направим линейна диаграма за данните от таблица 1 от колони име, заплата и всички разходи. Маркирам колоната име заедно с заглавието без последния ред. Натискам и държа контрол, маркирам заплата заедно с заглавието, но без последния ред и накрая всичко разходи отново, заедно с заглавието без последния ред. Сега Insert, Charts, диаграми и ето тук всички диаграми, All Charts, избирам линия. OK. Тук отдолу се появиха имената. Ето това са линиите, като синята линия е за заплатата, а оранжевата линия е за всичко разходи. Тук са написани паричните единици. Сега трябва да въведа заглавие, заплата. Виждате, че не се изписва ето тук, но ето тук се изписва. Като натисна Enter се появява. Трябва легендата да е под диаграмата, тя е там, но къде бих могла да я регулирам къде да се намира. Когато съм в диаграмата, отгоре се появяват инструментите за чертане на диаграми, Chart Tools. Имаме дизайн, имаме и формат. В дизайн търсите елементи на диаграмите. В зависимост от версията на Excel имаме различно разположение на инструментите. Моите са ето тук в ляво и тук съответно елементите на диаграмата са в ляво и тук търся. Ето има оси, има имена на осите, заглавие, етикети на данните и ето е легендата. От тук мога да избера къде да бъде. Ето сега, например, кликнах в дясно и тя се премести в дясно. Аз обаче искам да е легендата да е долу. След това трябва да въведа надписи по осите. Отново идвам тук, избирам Axis Titles. Трябва да са ето тук хоризонталната, тъй като наименованието на осите е маркирано, направо започвам да пиша. Нека да напиша служители. Не се изписва както виждате тук, но ето тук горе се изписва. Като натисна Enter се появи. Сега по вертикалната ос. Избирам вертикална и изписвам стойност лево. Готово. Това е диаграмата. Сега мога да си променям, да правя различни настройки. Например, ето като кликна тук върху осите два пъти и ето тук се появяват отново различни инструменти, в които мога да регулирам. Например, тук е даден максимума да е 5000 лева. Аз мога да избера да бъде 20 000 лева. Но тогава вижте как ще се сплеска линията и няма да може да се добие нормална представа. И така нататък. Тук има най-различни елементи. Например, ето тук тези tick marks, това са чертичките. Мога да сложа, например, чертички и ето виждате, че се появиха. Мога да махна тези линии, например, като кликна върху тях и натисна Delete. Ето махнаха се линиите, останаха само чертичките. И така нататък. Мога да правя най-различни настройки, като маркирам върху това, което желая да променя. И така, връщам първоначалния вид, както беше. Това е за диаграмата.